Днес ще говорим за предлозите за време. Предлозите за време отговарят на въпросът кога и описват кога нещо ще се случи. Често се чудим кога ли отваря магазина, а кога затваря. Нека видим. За точен час или определен ден използваме в. Магазинът отваря в сряда в 9 часа. За дати или празници използваме на. Магазинът затваря на 3 март, магазинът затваря на Коледа. За месеци, сезони или години използваме през. Кога беше открит магазинът? Магазинът е отворен през 2000-та. Магазинът е затворен през юли. Магазинът е отворен през есента. За специфична часова рамка от до. Магазинът е отворен от 9 до 5. За приблизително време използваме около. Магазинът затваря около 5 часа. Преди и след. Магазинът отваря преди 10 часа и затваря след 5 часа. Ако ви е харесало, може да ни последвате в Instagram.